машината, той ще учи си. Ма тя кога ще дойде? Добре, след 10 минути. Представяш ли си с нощи да спи на твоя стол и да мисля, че съм седнал на малкия на стол? Да ти кашава И пипам тук това. Викам, че да видя него дали убива тук. А то гейта си скри стола. Малкия си го прибрал още докато такова го прибра. Аз не мислех, че ще ми се гаврите с стол. Ама да си го прибрах, защото ми е, че са намокри нощеска. Айде, Василе. Стой. Васил. Тук пари ще даваш. И откачи се, Васко. Верно ли? Не, сериозно. На тигъра, Още при засеченето откачи. На тигъра. Значи няма да даваш пари. Да си продължава с панорамната такова. Профи, навади са малко, че ми вземаш целият обектив. Да, няма да го презареждам. Я да видим, колега, на какво такова тия. То съм ятъкът пишка, верно тигърчето, ама то ти се осукало. Да, също го опразно. Васка, ти викаш. Дразните. Що да няма дразни, погледни. Нямам си на... Ми няма пелетката. Какво очакваш да стане? Не е паднала, а това да е папа. Така, багажа на колегата. Всичко е събрал. Как ще рушат тия килети, кто? На вас поработа ли го? Това е резултатната стръв. Пелети с Hot Demon. Няма какво да имам да е хуйо. F1. Да, Няма да F1. издаваш тайни. Ще да поручи съм. Ивало си ме видиш като е омарна. Погледни. Ти как пробиваш това без да сломаеш? Ето няма как да. Нова формула. F1 с тебе. Колега. Да видим къде няма маркерчето. Карам Павло. Какво направи? Какво направи? Не бе, падна ми стопер, викам, трябва да ползвам от на малкия. Аз ми е, че нещо си изцапал. И какво да изцапам? Де да те знам? Работя с чужди инструменти, ама... Важното е, че работи. Сега ми се е пробило хубаво. Щом слагаш екстендър? Да късти коса, ли? Еми ето го, точно става. Сега хубаво и да флей както трябва, ама нищо е флей тук. Кое? Да не я сцепиш. Еми, ще сега. Ще ранчето дали няма го почне да се усети, че... Тандема ще идва ли? Кой? Занес. Кой да идва? Тандем. Да. Ще участва ли? Да. Тандема, он е дето... Пипна ме ма омаза и мен. Кръчмата, дето който на оная кръчма, той и всички.